Повърска ли? 6? 7? 8? Така, не е моето. Още един път. Добре, достатъчно. Няма да мълча. Давай следващия. Да, това е добре. Не дай бързо изклека. Не искам да бързо. Целия пукаш като такова. Давай. Защо пукаш? От студа може би. Добре. Добре. Следващо още малко. Давай. Добре, достатъчно. Дай другия. Люсти нищо не прави. Давай. Люсти, това ти е тежест. Ако искаш да ми по-голяма тежест отпред, но държи гърба прав. Малката е тежестта, затова тя тежест ти помага в момента. Колкото е по-голяма тежест. Добре, не, достатъчно, няма нужда. Давай другия. Същата работа. Не караме картинг. Още. Ето го. Защо всичко братството го прави най-добре от всички, бе? Призмяването не ме интересува после. Скачате ли после? Давай. После ще се връщи от там, откъде скачаш. Добре. Готови ли си? Добре. Директно червения ли ще слагаме? Добре, няма значение. Ми има сини преди това. За мен и... Ако никой не може да скача на сини, ще мине и преди за мене. Добре. И за това искам да държиш, бача. Искам да държиш. Не тяхна в бокса. Да, не, това ми трябва. Да. Добре. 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 Давай. Добре, давай. Така, момент. Така. Давай. Добре, от място е идеален. Давай. Добре, браво. Добре, браво. Оп, няма страшно, не се преценяй. Добре, давай. Добре. Добре. Айде, Никола. Браво, дишкия. Добре. Давай следващия. Я то, който не може да скача. Ела, ти... Да не можеш да го скочиш, бе. Ти ще го скочиш, бе. Браво. Ето тър, играта си. Да. Айде, брат, си, ти можеш. Айде, си. Ще бъде! Айде, си. Айде, си. Браво. Добре. Давай синия му. Това не е, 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 А, онлайн, това е правилно скочи. Да. Да. Вижте предизвикателство. Чай, чай, чай. Ей, ти че не се кажа за нещо. Виждам. Абе, ще видиш, това съм. Абе, ще стане, али сега. Ти видим от света. Абе, това ще успее. Добре, добре, добре. Важно е, че е смел ме. Добре, не е мал. Мен пръст ми се да го речу. Пръцви. Много вече. А тук ги съберем всички, колко ви се... Сега ще ги пръвам. Добре, добре, добре. Не си добро. Айде един от това най-страва му сели. Давай, готови си. Една гашка назад това. Една какво? Една идейка. Това ли искаш? Да засидеш, добре? Давай. Стой. Ще тренираме хора. Нали за това тренираме? Не, тренировка ще го успея. Не. Добре. Давай. Хайде да гадаш. Айде, че. Айде, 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 ето. Айде, добре. До тук е един метър. Някой скачаха на зелено. Стой. Червено с зелено скочихте, бе. Да. 115. Вие половината го скочихте. 115. И след това служих само... Със синято е това. 130. 130. А това цялото е 140. Да. Точно не е, точно не е. Той си кръчат там на 250. Да, точно не е. Ай, Никол. Той може. Ето, бе. Не, че да. Добре, не. Добре. И той е два. Айде, Ангелу. Боли
Добре, 23 или 4? Добре. Аха. Ще скача толкова малко. Не мога скача, но... Аз ти го сърката. Така ли? Добре. Достатъчно. Ще правиш и втори опит. Окей. Да го снимаме днес. Да те има на видеото. Той сега не може да е. Да, сега не може. Колкото толкова. Да, но си да преди 3 метра, представяш ли си? А, не можеш. Ето като ръката. Добре. Давай, 2,57. Не, 2,57.